Дошли. Много се радвам, че залата е пълна, въпреки времето, което най-после ни показва, че в коя географска ширина сме има и зима. И се радвам, че студа не ви е притеснил и сте тук, за да почерпите от знанието, което Дани Ушева е събрала в тази малка книжка, малка, но ценна информация. Сега тук съм сигурна, че са хора, които са наясно с влиянието на Луната върху Земята, цялата материя, в различните ѝ форми, така че няма какво аз да се обяснявам. И за това, че ако ние се съобразяваме с влиянието на Луната, много по-лесно ще вървим през предизвикателствата на живота. Убедена съм, че и повечето хора тук познават Дани, обаче как да не кажа. Един отличник е при нас. Завърши московската филиала, наистина, на Московската академия. И Московската. Хем ли съм да изтъкна, обаче принизих нещата, но завърших с отличен Московската академия и как да не вярваме на един отличник, каквото казва, но нейният ентусиазъм ни вдъхновява и нас да работим и да споделяме знанието. И тази година, пак благодарение на Дани, освен тази книжка, която ние издаваме от години. Сега не мога да не споделя, че всъщност Дани Евстатиева е инициатора за това да правим астролунен календар, но тя, за съжаление, при звездите. И Дани Ушева пък е тази, която дойде и каза: момичета, толкова хубаво нещо, давайте да продължаваме. И ние продължаваме. А тази година има и един ето такъв миниатюрен вариант, който винаги да е в чантата, в джоба, където се сетите, за да може да е винаги под ръка, когато имате въпроси, колебаете се какво да направите и да погледнете на къде е тръгнала Луната. И така, да кажа, че аз съм благодарна на Дани за целият ентусиазъм, за това, че успя да събере толкова хора, защото те са тук заради нея. За това, че с такъв хъст работи и не само за да направи тази книга, а за да споделя, тя има тази мисия. Да разпространява знанието, науката, астрология. Сега знаем, че следващата година е високосна, което, нали, така изправя косите обикновено, тъй като се предполага, че ще е по-трудна, като капак, нали, Сатурн бил този, който под чието влияние ще бъде годината, още по-стресиращо, но, както знаем, няма добро и лошо. Енергията е каквато е, ние придаваме значение. Така че, който не си е свършил работата, да бърза да си я свърши, защото Сатурн раздава шамари. Ако не, сърбаме му по парата. Но тъй като тук има и доста астролози, благодаря много, Галя, Андрей, че тук ни уважихте. Няма как аз да се изказвам по въпроса за звездите. Дани, разбира се, ще ни осветли. Само, че не дайте много възможност да говори, тя като отвори уста и не спира. Завладяваща, наистина, винаги има какво да каже, обаче имаме тук и много други хора, които ще споделят с нас. Интересно ми обаче, Дани, защото темата на днешната ни среща е любов и безвремие. Най-голямото предизвикателство, ако си спомняш с тази книжка, което много ви благодаря, че ме изтърпяхте с всичките мои желания, които искам все повече и повече информация, така доста сме виднали размера на книжката от първо обяда. И трябва да кажа, че наистина правим всичко, което ни включително и графичният дизайнер. Нали, всичките мои прищевки са удовлетворени, за което безкрайно ви благодаря. Това няма да свърши работа. Така че Сатурн, когато започнах да пиша книжката за Сатурн, си припомних книгата на Лиз Грин, който се казва Нов поглед върху един стар дявол. Това беше определението за Сатурн.
така най-ласковото беше търпение. Другото беше дисциплина, ограничение, самоконтрол, господар на кармата, на времето. Как там ги има в тетрадката, няма да ви чета. Така, измислих едно заглавие от рода на време за търпение, при което съответно от издателството казаха, дай нещо по-позитивно, нали? Все пак, как ще накараме най-малкото хората да си купат книжката с това време за търпение? Кой обича търпение в наше време? Така стигнахме до извода, че е по-добре да сложим нещо така. Няма да участва другото главно лице в годината, което е Плутон, на него ще му посветиме другата година. Това липсва и Плутон. Да, той и Плутон и тук трябва да е 4 часа. Но не. Всъщност така да кажем, съвкупно от Сатурн и Плутон заглавието стана най-тъмно е преди изгрева. Така че поне има някаква надежда в края на тунела от всичко, което очакваме за тази година. И понеже Сатурн, нали, най-важното му качество беше страх, всъщност него си го бях написала с главни букви, знаеме, че страха, противоположното на страха е любовта, а противоположното на господаря на времето е безвремието, така че ще чуем поезия любовна, за безвремие, на няколко автора, които мисля, че ще ви бъде безкрайно интересно. Но сега можем да продължим. Много благодаря на Дани, че организира актьори, които аз вече се чудих имената, аз ги намирам като актьори, казвам си, Боже мой, те явно са разностранни интереси, имат и са и астролози. Да, но най-малкото се интересуват от астрология. Със сигурност, да. Или ако не от астрология, от някакви други езотерични науки, което ние сме така доста голяма общност. И мисля, че сега е моментът да благодаря на всички, които са тук и които не ги оплаши времето, което съвсем по-сатуриански реши, че днес трябва да завали първия сняг. И са тук да благодарим на нашите специални гости, които ще видите след малко. Да, и благодарим. Да обясним за тези, които не знаят какво представлява този астролунен календар. Действително трябва да отваряш. Да. Ще изясниме думичка по думичка какво означава астролунен календар и ще стигнем до това какво трябва да правим на другата година. Астролунния календар. Астро, лунен. Всъщност, за никой не е тайна, че Луната, нейните фази и нейните аспекти с другите планети определят нашето ежедневие. Най-вече нейната фаза. И в един такъв малко по-съвременен прочит, астролунния календар е 366 съвета на нашите баби, които са знаели в фазите на Луната кога да започнат нещо ново, кога успешно да приключат нещо друго. Те всъщност, освен астролунен календар, тук играят много голяма роля и дните от седмицата. Дните от седмицата, за които също е важно, че в едни дни е хубаво да се започва нещо ново, като това е деня неделя. Не в понеделник, в никакъв случай, това не е добър ден за започване на нещо ново, но за нас седмицата започва в понеделник и на всички е много шокиращо, като им каже, не, нека да не е в понеделник, изберете си някой друг ден. И цялата тази наука, то дори няма как да се определи, защото това са много различни дялове на астрологията, плюс други нумерология и въобще цялата връзка на тези науки е този моя астролунен календар, в който може да прочетете по-подробно за всеки един лунен ден, за всеки ден знака на Луната, за съответните фази. И винаги отварям скобичката за храненето и диетите. Винаги е много важно да правим диетата на разпадаща се или на намаляваща луна, защото аз лично пробвах на нарастваща, не стана. Така, това за астролунния календар. Сега, по темата за календара, 2024 година е доста по-специална от другите години, защото тя е високосна, както и Мариана каза. И в високосните години така, доста прочетох за тях и не видях, че въобще няма добра слава тези високосни години и по-скоро това е мое мнение, е
от статистическа гледна точка, отколкото от съвсем буквална гледна точка. Изключвам 2020, която беше последната високосна година. Там имаше много тежки астрологически фактори в тази година, с началото на цикли на много силни властни мъжки планети, с 6 затъмнения при норма 4, така че 2020 година е изключване. Та по темата за високосните години, лошата слава се носи от това, че имаме един допълнителен ден, в който, нали, ако живота е приключение, там има още един ден мъка, но все пак ние ще се радваме на живота. Но и много правена статистика, в високосните години се случват повече природни бедствия и катаклизми. В високосна година е потънал Титаник, в високосна година е паднал Тунгусския метеорит. 2004 година е една доста тежка година с едно цунами, което с много жертви, пандемии. Изобщо на високосните години не им се носи добра слава. Но защо слагаме високосна година и защо го слагаме този един ден? Ами това е цялата история на календарите, която може да прочетете вътре в книжката. И това идва от това, че Слънцето, колкото и да е съвършено, то има една непостоянна скорост, с която всяка година избързва с 5 часа и 45 минути и някакви секунди, които ние веднъж на 4 години слагаме един допълнителен ден. И този допълнителен ден е 29 февруари, защото в римския календар годината започва от март. Това го знам от моята любима митологическа преподавателка, която ще видите след малко. И 29 февруари е бил последния ден преди да започне годината. Нали така, Галя? Затова го слагаме 29. Да. Така, и всъщност за високосните години шанса да се родиш на високосния 29 февруари е 1 към 1500. Така че тези, които са се родили във високосна година и то на 29 февруари, са невероятни късметли. Около 2 милиона души в момента към 2020 година е правено това проучване, са родени на 29 февруари. Така че те са невероятните късметли. Така, другото, което можем да кажем за 2024 година, защо говорим за този Сатурн? Защото всъщност всяка година, като събереме нейните числа, 2 плюс 0 плюс 2 плюс 4 прави 8, а на осмицата отговаря планетата Сатурн. Цикълът на годините е 9, така че имаме нов цикъл, който започва през 9 години. Осмицата е предпоследната година, до година е девятката с Марс и започваме от начало. Този цикъл, в който сме в момента, започна от 2017 година и можем да направим една равносметка, като погледнем назад. 2017 година на Слънцето, така една много позитивна година, всеки може да се върне да види в неговия живот какво се е случило. 2018 годината на Луната, така малко противоречие се е появило в тази година. 2019 годината на Юпитер, това трябва да е най-щастливата година от този 9 годишен. След това дойде 2020 и годината на Уран. И всички бяхме затворени вкъщи и бяхме така прилично стресирани. След това дойде годината на Меркурий, 21-а, и така леко имаше едно раздвижване, хората така почнаха да общуват по малко по-различен начин. Дойде годината 22-а и Венера. Така малко повече се отпуснаха след целият този стрес. Тази година, която остават още 43 дена до новата година и 37 дни до Коледа, е на Нептун. Нептун, наводнения, дъждове, плюс цялата илюзия и измами, да не кажа лъжи, и идва годината на Сатурн, за да сложим една равносметка. И понеже Сатурн е господарен на времето и на кармата, но най-вече на времето, Влади Ангелов ще ни прочете за безвремието. Това е лечението срещу господаря на времето. Безвремие, първото стихотворение на Ружа Матеева. Под звездите е тъмно, но аз имам своя пътека в безкрая.
Този миг е мой верен компас. След толкова време се знаем. Напиши ми писмо без адрес. Помня думите. Даже не гледам. Беше вчера. А утре е днес. Няма време, щом ти ме намериш, щом очите ти спират в мен и събуждат деня като изстрел. Аз съм птица, жена и дете. Ти си верният знак. Ще попитам как ръката ми в твоята спи. Как си мой в необятния космос. Този поглед и тези звезди. Тиха музика в двора на Господ. Следващото стихотворение също се казва Безвремие. То е на Райна Дамяни. В окото на котката, с душа ранена от изгнания предишни, търся себе си. И теб, когато още не познавам. Притихнала срещу юмрука на света, разпиляна любовта се готви на дуел с злобата да тръгне, настръхнала и жадна за отплата. Преспала от тревогите вчерашни, босоного утрото стъпва на пръсти. В детските ми сънища от едно малко пристанище към светлините на града в спасителна лодка тръгва любовта. Ето го и него. Изплува лятното стрелбище. Моят любим стрели и печели стъклено бастунче и захарен памук за своята златокост принцеса. Към рибарите върви в края на есента. И птиците храни. Стрелбището избледняло е на снимката и птиците и хората са други. Загледана в хоризонта, аз те чакам на кея да ме събудиш с последните късове обич да пристигнеш. Ще ги сгреем на огън върху мокрия пясък. Бездомните котки ще нахраним. А после, уморени и безмълвни, ще заспим под небесния покрив, като две малки деца, разпознали душите си. След години от зимни омрази. Идваш ли? Следващото стихотворение е Пясъчен часовник на времето на Райна Дамяни. Изкачвам се по високия склон на лятото. Поемам глътка въздух след студени разстояния. Прескачам предпазливи отстояния, след бури от мълчания, след дни от страхове, след нощи от съмнения. Вървя през пустини от отчуждения, след дни от дъждове и смърти. Преплувам плата от ограничения, търся билки за спасение. Изплувам. Още малко и ще ме видиш. Чакай ме на ъгъла, по стария път към дома, в края на солниците, в края на есента, в началото на зимата. И в тъмното ще те позная. И в утрото ще те обичам. Сега поспи, че дълъг ще е пътя. Ти благодаря ти. Прекрасни са тези стихове, особено в твоето изпълнение. Но това беше една глътка въздух преди повелителката на митологията и най-добрият разказвач за Сатурн да ни разкаже
каквото тя е преценила, така че да не ни стресира особено. Заповядай, Галя, много ти благодаря. Благодаря ти, че поддържаш тази температура на това да имаме в джоба си как да се настроим спрямо Луната, защото смисъла на астрологията и цялото това познание, аз отварям една скоба и искам да кажа само, че за мен влиянието на планетите не е от мястото, където се намират, а това са живо съществуващи естества и архетипи, които са в нас. И те чрез фигурите, които рисуват на небето, това е тяхната азбука. И ако човек не я знае и да си превежда точно това, което каза, то поне може да има един такъв ориентир, за да може да разчита как да се настрои, как да акордира сетивата си спрямо тази небесна мъдрост звездна, която е доказала през хилядолетията точността и верността си, така че много благодаря на издателство Кибея за това, че поддържа температурата астрологичната на ниво такова и разбира се на Дани, че го прави. Хубаво е човек да си отвори лунния календар и да знае дали да се скара с мъжа си, защото има и такива дни, в които това не е лошо. Или да сготви нещо. И така, Сатурн. Сатурн в случая, за който стана дума, е нумерологичен Сатурн, защото е организиран от тези две двойки и една четворка. Малко за двойката, това е едно много специално число на Луната, което е израз от една страна на противоречия, защото едно единство божествено, цялостно, се разделя на две, става поляритет, за да съществува изобщо материята. Материята не може да съществува без два полюса. И това раздвоение от една страна носи война и битка и противоречия, от друга страна обаче носи възможност за взаимодействие, за връзка, за дипломация и за любов. Така че в този ред на мисли остават ни още, няма да мога да ги сметна, но около 900 и колко? 970 години. Да, 976 години ще имаме щастието да се движиме с една двойка отпред, която значи битка и любов. Зависи човек как настрои сетивата си. Той ще работи с силата на двойката като противоречие, защото и това е много важно. Не може да има любов и не може да има баланс, ако преди това ти не си стигнал до двата края, за да можеш да имаш представа с какво разполагаш като полярност. Нулата е число, което е свързано с кръга. Кръга е символ на съвършенството и на света на най-съвършения божествения свят. Кръг в природата на материята не съществува. При нас кръга се превръща в елипса, която е с два полюса, но идеята за кръга е важна и в този ред на мисли кръгът е число, което носи абсолютно всички възможности. Сложено от едната страна на числото отнема, сложено от другата страна на числото дава. Въпрос на избор е кое ще използваме, от коя страна ще го сложим отляво или отдясно, дали ще ни дава и дали ще разработваме тези възможности или ще ги намаляваме. Две двойки, вече става интересно и накрая завършваме с една четворка. Четворката е число на материята, на кръста, на двете противоречия събрани в квадратура. И така човек, ако се замисли, 2, 2, 4 и накрая става една осмица, малко почва да му става сатурново, студено и снежно. Но всъщност това е само на пръв поглед, защото този кръст на четворката всъщност дава възможност след разпятието да дойде възкресение. Няма как да дойде възкресение, ако преди това не е имало разпятие. Квадратурата или четворката е число, което примирява в крайна сметка противоречията на двете двойки. Осмицата, и ще преминем на Сатурн или любимата митология на Дани, осмицата е число с двата кръга. Това е долния и горния свят символично, подземния, надземния, светлия, тъмния и числото Сатурн, което управлява планетата Сатурн, която управлява числото 8, е свързана с това да разрешиш кармата си в единия свят, за да се качиш
изчистен в следващия на осмицата. Осмицата е с хиляди, за нея могат да се напишат и стихотворението, поетите могат да я разпеят. Осмицата е много специално число. Тя е една бременност в деветката, която ще даде резултат. Числото 8, което е свързано с цялата ни следваща година, е число, в което човек без да разреши задачите си, които има в единия кръг, символичния кръг на това, което е оставено, този, който е основата на кръга, много ще бъде по-лесно да ги разреши, за да се качи в символичния небесен свят на горната осмица. И така, Сатурн вече да минем на Сатурн малко като планета. Аз, разбира се, не мога да се стърпа да не спомена нещо за митологията и това, който си спомня, е един Кронос в древногръцката митология, който отрязва фалуса на баща си Оран, защото е ядосан за това, че той връща децата на Гея отново в утробата и той започва да владее тогавашните титани, все още не олимпийски богове. В превод това означава, че това пространство на Сатурн, което завзема полето на материята, ограничава спомена за това, че ние сме Оран на гръцки значи небе. Ние забравяме, че сме небе и че сме светлина и по този повод, влизайки Сатурн във владенията си, той управлява формата. Когато управляваш формата, трябва да имаш правила, трябва да имаш дисциплина, трябва да имаш отговорност и тогава влизаш във времето, защото преди това в Урановото поле ние сме в безвремието, а Сатурн хиляди години в съзнанието на хората, той е последната планета, последната видима планета. Едва 1784 година ще бъде открит Уран, така че до това време Сатурн е последната планета и той се грижи за цялото слънчево семейство. Той носи отговорността за импулса, който ще тръгне от Слънцето и ще бъде предаден до Сатурн. Той се грижи за влиянията, които идват от космоса към Земята. Той се грижи за това да се доведе всичко до край. Той се грижи за това да има време и пространство. Това са владенията на Сатурн. А когато управляваш времето, ти управляваш и всички отклонения, които човек прави, защото ако си представим, че душата слиза с един предначертан път да се движи от тук до тази врата, когато слезем и забравим, че сме небе, което се случва задължително, правим един такъв слалом с малки отклонения. Учителя казва, че не можем да се отклоним кой знае колко много от пътя си. Малки са отклоненията, които правим и Сатурн като един прецизен, точен владетел на времето и пространството, отмерва тези отклонения и след това записва ги в тефтера и след това като дойде, малко страдание, малко ограничение, малко проблеми, малко противоречие и така ти отново се връщаш в пътя, който душата е избрала. Така че Сатурн само е набеден за всичките тези ограничения. Не можем да развием ум без да имаме ограничения. Познаването на материята и влизането на една, ако си представим, че сме една душа, която обзема цялото пространство, тя е навсякъде и никъде, тя когато влезе в материя се ограничава от тази материя. Благодарение на ограничаването и в тази материя, тя изучава тази материя. Така се развива ума, така се развива мъдростта, така човекът има опитности. Всичко това се дължи на Сатурн. И както казват мъдрите хора, тези венци, които той носи, той е увенчан заради това, че носи мъдростта. Така че толкова страховитите неща, които се казват за Сатурн, проработен, какво значи проработен? Да мислиш за него, да го качиш вътре в себе си, в своето съзнание, да го качиш на мястото, което той заема. А той заема място с венци, ограден е с венци, така че без Сатурн няма как да има мъдрост. След това пък неговия син Юпитер го детронира, той завзема полето на Олимп и когато Сатурн символично е в Тартар, единствената, която не се е съобразила с заповедта на Юпитер, да не ходи при него в Тартар, това е Венера, любовта. И както казват астролозите, Сатурн само пред Венера коленичи. Тоест,
любовта и мъдростта са висшите прояви на Сатурн. Така че точно определението безвремие и любов, и не се страхувайте от Сатурн, той астрологично е в Риби, има да си довърши каквото ще си довърши за цялата 2024 година. Света е такъв, какъвто ние го направим, и ако човек гледа с една симпатия на всичко това, което се случва, защото ние сме просто едни актьори, които си изиграваме ролята в епизода живот и продължаваме напред с мъдростта на Сатурн. Благодаря. Темата за любовта ще ни прочете нейната любовна лирика. Елена Колева. Много благодаря. Искам да благодаря първо за поканата на Дани Ушева. Ние се познаваме от доста години. Тя е моят първи професионален астролог. По отношение на Сатурн мога да кажа, че с днешна дата съм в много добри отношения с него. За мен той символизира бащата, който всъщност покрива липсващия баща. Така че на мен Сатурн ми е дал страшно много. Така, стиховете, които съм подбрала, са от моята стихосбирка Мактуб, което означава "Тъй е писано да стане", която написах през 2015 година. Надявам се тези неща, които съм подбрала, да резонират с енергията на Сатурн. И започваме с едно стихотворение, което се казва "Стоя". Стоя над бездната на живота. Едно дихание ме разделя от падението, но и една тиха молитва ми дава криле. Там долу е всичко извървяно, изстрадано, научено и преживяно. Тук горе е съвещанието ми с Бог и мъдрите създатели на света. Аз не съм от този свят, макар да имам тяло като вас. Обичам ви всички до един, мои братя и сестри, но друга е реалността на моята душа. Там, където тя вирее, има определено светлина. Вие ме учихте да стъпвам здраво, да правя нещата с усилие, да се предпазвам, да прикривам, да лавирам, да се конкурирам, да завземам. Затова сега ви връщам уроците чрез любовта на своите думи. Това е единственият начин да оцелея, да бъда каквато съм. Така сега едно така специфично любовно стихотворение, защото Дани много държеше аз да взема тази част с любовта. Стихотворението се казва "Молитва". То е нещо като мантра. Върви към мен, не спирай. Въпреки тъмнината, въпреки умората, върви, не спирай. И аз вървя към теб. Срещата ни ще е безкрайно щастие и път. И ти го знаеш отвътре. Ще ме познаеш по светлината, по топлината, излъчваща се от тялото, създадено за теб. Чакам те, въпреки забраните или съветите за правилност. Нямам прегради към теб, а любов свята и чиста, но и огнено женска. Срещата е близо, съмнение нямам. Срещата е удар на камбани. Два ангела застават от страните ни, стражите на Бог. Всичко е простено, всичко е платено. Само вяра да имаш. Вярата е общият ни код за разпознаваемост. Аз съм другата част, еднакво силна, еднакво смела. Върви към мен, не спирай. Въпреки тъмнината, въпреки умората, вървиш към мен, не спираш. Колко да прочета? Колкото си избереш. Кажи ми, защото да компенсира. Да. Добре, има едно стихотворение, което е посветено на всички планети на космоса, но много подхожда на Сатурн. Хайде така го кажем. Казва се "Кралицата тишина". Бях на аудиенция при кралицата Тишина. Там в нейния свят се общува телепатично. Думи, тирета, удивителни няма.
само мантрата на тишината, звезден химн на сетивата. Кралицата тишина ме обгърна с черното си, но също и лилаво, огромно на метало, обсипано с звезден прах, изобразяващо всевиждащо око. Най-красивото око, което някога съм виждала като човешко същество. Вселенското око. Разплаках се от чувството на безгранично щастие и мир. Откри ми се порталът, код на досегашното ми съществуване. Хората, местата, чувствата, страхът, копнежът, красотата. И тогава кралицата тишина ми зададе мислен въпрос. Коя душа избирам за сродна? Свършил бил етапа на самота. Няма повече да съм сама сред безкрая на вечността. Не исках да взимам никого със себе си. Бях изпълнена с такава свобода, без окови, без дела. И все пак договорът е в сила и избрах другата душа, обща като майка и баща. И съвсем по темата, и планетите, и любовта, и безвремието, и всичко, което исках да покажа на вас, не просто да ви представя моя астрологен календар, а да ви дам някакви насоки за следващата година, защото, както се досещате, най-задаваният въпрос след няколко дена по всички телевизии и радиа ще бъде: какво ще се случи през 24-та година? Съответно ще чуете от крайно положителни до крайно отрицателни прогнози и мога да кажа, че и двете могат да бъдат еднакво вярни, защото ние наистина не знаем какво ще се случи 24-та година, ще ви кажем 25-та. Но по-скоро трябва да се помолим да не се случи това, което предвиждат астролозите, защото имат в миналото основания да смятат, че могат да се случат и много лоши неща. И вече сме почти на финала. Само да кажа, че искам да се връщате винаги към заглавието на моята книжка, колкото и да е трудно, че е най-тъмно преди изгрева и че винаги има надежда и винаги ще дойде светлината. И ще всъщност преди да завършим с едно авторско стихотворение на Влади Ангелов, което вчера го прочетох и страшно много ми хареса и наистина искам това да е финала на моето представяне и на издателство Кибея на представянето на книжката, която е много далеч от поезията, но това е начинът да излезем от ежедневието. Да си пожелаем наистина една много здрава, защото без здраве няма как, една много щастлива и успешна година, но защо не и вълшебна? И само да вмъкна, четох една статистика, че когато хората си пожелават нещо, да, като изключим здравето, което е важно, следващото, което си пожелават, е щастие. Затова Влади ще ни прочете за щастието. И като приключим с официалната част, заповядайте на чаша вино с прекрасния кетеринг на Тони. Тони, обичам те, благодаря ти за всичко, което направи. И ще подпиша книжките на всички. Стихотворението се казва "Какво представлява щастието?" Прекрасен изгрев, утолена жажда при преход сред прохладни планини. Един живот, когато се заражда в стих, картина, бъднини спокойни, страх, в които не витае. И пеперло, кацнала на твоя пръст. Съзнанието ти, когато не хае, дни, в които лек е твоя кръст. Трохите, хвърлени към някоя гълъб, усмивката на твоето дете, щом уикендът след тежък труд е дълъг, дъга след дъжд в лятното небе. Прегръдка нежна, кратка благодарност, стрела любовна щръкнала от твоето сърце. Проявата на твоята вярност, когато връщаш се в родното селце. Откъснат плод, разцъфнала градина, първият сняг и падаща звезда. Сълза от радост, лапата любима. Щастието си